Гимназията си има звезда и в таеквондото. Това е Цанислав Димов от 9 Б клас. Той е многократен шампион на България. Печелил е медали за кадети, но също така е имал възможността да се класира и участва в по-високи класове състезания. Успехите му до този момент го нареждат на 14-то място в света от близо 60 състезатели в неговата категория. Какви са успехите ти в България? Аз съм многократен шампион на България. Също така имам и много спечелени състезания и преборвания. Какви международни титли имаш? Балкански шампион за кадети. Също така имам и медали от А-клас турнири. Това е най-високият клас. Миналата и по-миналата година стигнах до финалите на Белград Open. Това е силен турнир. Там трябва да се пребориш с доста силен клас състезатели. Взимал ли си участие на по-висок клас състезания? Да, взимал съм. Последното така по-високо състезание беше в Египет. Това беше световно първенство за младежи до 17 годишна възраст. Там поради липса на опит стигнах до 8 финалите, което ми урежда 14-то място от близо 60 човека в тази категория.